Здравейте, приятели! Ето отново сме в Завет. Също успешен кладенец. Много вода. Доста вода има този кладенец. Тук също излиза вода. Да, кал. Тук надявам се, че се вижда как тече вътре. Как се мърда водата долу. Да. Тук пак стана рекичка. Много вода. Тече си. Супер. Човека ще има да си полива лозенцето. Сега стане горещо лятото, има вода, ще полива. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.